Трябваше много бързо да реагирам, да предложа директори. Господин Стоянов го познавам. Той ми е бил пряко подчинен в СДВР. Знам неговите качества. Когато трябваше да предложа на министъра да бъде назначен директор на СДВР и на след като бях решил, нали, за господин Хаджиев, трябваше да помисля и за неговото место. Се спрях на него. Ще продължа започнато от господин Хаджиев. Господин Хаджиев е създал един много добър екип. Основни приоритети са превенцията на престъпността и съответно ще се опитаме да се повишим разкриваемостта на престъпленията, което е съвсем нормална цел и цел на абсолютно всички в системата на Министерството на вътрешните работи.